аз съм Евгения Христова. В това упражнение ще продължим още малко с скаларните типове. Ще покажем някои допълнителни неща, като например тези начини за въвеждане на осмично, шестнайстично, двоично число, за показване, за въвеждане на много малки и много големи числа, както и някои особености при променливите и тяхното разпечатване в символен низ. Преди това обаче аз ще направя още една колона на моята страница, като добавя div с клас колона. Има различни групи колони. Ще избера този с col.md. Така, в Bootstrap има стилове col-md-1, 10, 11, 12, 2 и така нататък. Самия шаблон на Bootstrap е разделен на 12 колони. Когато аз кажа col-md-1, вземам един раздел, който е широк единица. Ако взема раздел, който е широк 6, а колоните, понеже са ми 12, всъщност ще разделя страницата на 2. И така, казвам col.md и директно мога да кликна върху 6. Вътре ще поставя моя PHP код Ctrl-X и Ctrl-V. Ще добавя още една колона, Ctrl-C, след първата Ctrl-V и вътре ще поставя още малко PHP код. Ще изкопирам това тук за променливата текст. Ако искам да добавя към един текст още текст, в PHP го правя с точка. И така, тук слагам точка, единична кавичка и тук ще добавя каквото искам, например 3 звезди. Това ще предизвика изпечатване на този текст, долепен с следващия. Да видим как изглеждат нещата. Рефреш. Да, ето във втората колона това беше отбелязано. Ако в един символен низ използвам двойни кавички и вътре добавя променлива, тя ще се разпечати, независимо от това, че не съм я долепил. Не съм използвал точка. Да изпробваме това. Този оператор ехо ще го преобразувам така. Това ще изпечати отново текст, но аз ще добавя нещо. var, две точки, текст. След това save, да видим какво ще се случи. Refresh. Ето, var simple text беше добавено без долепване към var стойността на текст. Сега тук ще добавя getType. Тук ще си добавя интервали. Мога да кажа даже hasType. Има тип getTypeText. И тези неща вече мога да ги изтрия. Да видим какво ще се случи. Save. Refresh. Променливата Simple Text има тип String. И сега последно ще добавя тук след var. Искам да сложа името на променливата. По този начин този текст ще ми бъде отпечатан втори път, но аз искам да ми изпише $текст. В този случай ще ескейпвам знака за долар с обратна наклонен. Да видим сега какво ще се случи. Refresh. Променливата текст, simple text, има тип string. Накрая ще добавя към този символен низ точка за край на изречението и break row. Save. Refresh. И получих един по-компактен израз, като с това показахме, че символни низове се долепват с точка, а
когато използвам двойни кавички в символния низ, променливите вътре с долар и име се печатат, а пък ако искам да ескейпвам даден символ, ползвам обратна наклонена черта. В случая символа знак за долар е началото на променливата, аз го ескейпвам, т.е. превръщам го в обикновен знак, като използвам обратна наклонена черта. В други случаи също ще ни се наложи, например, да ескейпваме единична кавичка, двойна кавичка, но за това по-късно. В записките има едни други типове променливи записани в 8-ична бройна система, в 16-ична бройна система и двоична. Нека да опитаме да направим едно такова примерче. Ще си копирам това блокчето, Ctrl-C, Ctrl-V и ще си сменя вместо текст, ще напиша oct. Т.е. ще бъде променливата ще се казва oct и в нея ще запиша едно 8-ично число 0 и цифри от 1 до 7. Ето така. Refresh. Защото тук не смених oct и смяната може да стане автоматично, ще видим след малко. Променливата oct, стойност 303, има тип integer. Да опитаме да добавим тук символни, да добавим цифри, каквито не може да има 8-ичното число. Какво ще се случи? Ми казва invalid numeric literal. На ред 40. Какво има в ред 40? Ми точно това, с което дефинираме нашето 8-ично число. Сега ще направя 16-ично число, Ctrl-C, Ctrl-V. И тук вместо oct искам да напиша хекс. Мога да използвам търсене и замяна на NetBeans. Маркирам областта, отивам на Edit и казвам Find and Replace. Направо Replace. Така, Find what? Какво търся? Ами $oct. С какво искам да го заменя? Ами с $hex. Така. И сега мога да кажа, ето, намерени са 4, първото на него стои, мога да кажа replace и навсякъде замених. 16-ичното число започва с 0, след това има хикс и след това, освен десетични числа, може да има и букви ABC, примерно 2, това е вероятно много голямо число. Save, да видим какво ще се случи сега. Refresh. Да, наистина, доста голямо число. От тип integer. Ще направя сега и едно двоично число. Първо тук тези неща ще ги изтрия. Тук всичко търсено стои. Затварям. Ще маркирам. Ctrl-C, Ctrl-V. Ще маркирам това. И сега ще кажа Edit, Replace. Какво търся? $hex. В маркираното ще го заменя с $bin. Replace all. Готово. Само че bin ще трябва да започва с 0, да има B и после само нули и единици. Без двойки. Нули и единици. Така. Save. И сега Refresh. И ето, двоичното число, всъщност записали сме 87, е също от тип integer. Голямо или много малко число с някакъв запис, който съответства на нещо по 10 на еди коя си степен, отрицателна, положителна. Ще опитам отново. Ctrl-V, тук разчиствам всичко и казвам тук в тази маркирана област търся bin. Искам да го заменя с $B.
replace, замени го. Тук ще добавя едно число, като това в записките, b на степен, но не трета, ами по-голямо. Примерно едно нещо си е на степен, примерно 10. Да видим какво ще се случи сега. Double, едно голямо число. И сега едно малко число. Така, ще заменя този път ръчно с C, C, C и C. И това число ще бъде на минус 10. Save. И ето, това число обаче се изобразява по този начин, в този формат, не с примерно 10 нули отпред или 10 нули след десетичния знак.